Здравейте! Днешното ми видео отново на вълна грижа за кожата. Тъй като тя е най-чувствителна към климатичните изменения, хидратацията и специалната грижа са особено важни за нея през зимните месеци. С помощта на скраба бързо и лесно ще можете да отстраните мъртвите клетки върху кожата, както и да засилите кръвообращението си. И не на последно място, една прекрасна домашна спа терапия. Да започваме! Измерваме 300 грама морска сол, след което добавяме 150 мл зехтин, идва ред на черният пипер и есенциалното олио. Разбъркваме. И вуала! Имаме ароматен и 100% натурален скраб за тяло от продукти, които вероятно всеки от вас има у дома.